Днеска ще продължим лекцията от вчера с криптото, като днес ще продължим с поточни шифри. Така. Първо припомням пак от вчера. Хеш функциите не са криптирани. Хеш функциите се само подавате някакъв текст от едната страна и компютърът е фиксиран резултат някакъв. Имате различни видове хеш функции. Така, блоковите шифри имат различни начини да ги имплементирате. Основното нещо за блоковите шифри е, че те генерират резултата си, cipher текста, на блокчета. И съответно получават информация на блокчета. Така. Сега, вече да погледнем симетричните блокови поточни шифри. Блоковите шифри, подобен с блокчетата, е, че трябва да имате задължително някакъв падинг. Той падинг е, за да можете всяко едно блокче да бъде попълнено до съответния размер на блока. И заради този падинг, както разбрахме предния път, има някакви атаки, базирани на това какво ще сложим в падинга и как точно ще генерираме това нещо, което ще е в падинга. Поточните шифри нямат този проблем, поради простата причина, че те имат поток от данни. Вие им давате в началото някакви данни и докато свършат тия данни, те си работят. Те имат други проблеми, за които ще говорим сега. Така, как работят повечето поточни шифри? Ами, много простичко, генерирате си поток от random data и тая data по някакъв начин. Грешка. Не рандъм, а псевдорандъм. Разликата между двете неща, напомням от предния път, е това, че рандъм гарантира, че всяко едно байтче, битче там е наистина случайно спрямо съседчетата си и всички останали в дейтата, която вие давате. А псевдорандъма е се генерира, като вие първоначално подавате някакво initial число, което е truly random. В случая на поточните шифри, това initial truly random число е вашия ключ. Вие като знаете това нещо, знаете как точно е бил генериран нашия поток от псевдорандъм данни и това нещо, след това като го имаме, просто го ксорваме с нашия текст и получаваме cipher текст. Обратно, като може да генерираме абсолютно същия псевдорандъм стрим, като имаме нашия key, правим това нещо и само ксолваме вече пак нашия key с дейтата нататък, плюс cipher текста и получаваме нашия key текст. Както? Това нещо тук е готино до момента, в който днес не се спре на следната точка синхронни и самосинхронизиращи се. Какво означава синхронни? За да може този стрим да работи, трябва числото, с което ще започнете заедно с вашия key, да го има и от двете страни, т.е. вие имате вашия ключ и от срещната страна също има вашия ключ. Сега обаче числото, с което ще започнете да генерирате този псевдорандъм стрим от дейта, трябва да го изберете по такъв начин, че и другата страна да го има, защото ако тя започне с някакво друго число, не някакво рандъм, съвсем рандъм число, не може да генерирате поток от данни, които са еднакви от двете страни. Проблем. Трябва по някакъв начин вече не само да предадете ключа си, сигурно от двете, към другата страна, ами трябва да предадете сега и стартовата позиция, един вид на вашия keystream. След това вече от едната страна си пълните plain text, от другата страна си го декриптвате, което е много лесна задача. Проблема на такова нещо обаче е също, че ако в един момент дадете почнете да губите информация по пътя, не, което в интернет се случва постоянно да изгубите 5, 6, 10 байта и така нататък, ако тази информация не стигне от точка А до точка Б, където трябва да се декриптира, се оказва major проблем да продължите да декриптвате. Защо? Ами защото вие нямате от предната стъпка информацията и от предните байтове нямате числото и вече получавате едно ново число, което не знаете какво правите с него. Вече сте се разсинхронизирали като броячи тия числа,
key стрима ви не е еднакъв. Вие се опитвате с... ако погледнем това... Секунда. Така. Нямам батерия. Така. От тук ми трябваше... Не, така. Ето ни нашия... Така. Ето ни нашия стрим от данни. Проблема, който имаме е, че тези числа тук са числата, които ни трябват. Приемете ги, че това са числата от KeyStream. И ако в един момент от времето вие изгубите някои от тия числа, а от другата страна просто все още стоите на, например, число 13 и изведнъж почнете да му подават, т.е. това на обратно, извинете. Така, да кажем, изгубим число 13 или от 13 до 14 и 15 ги изгубим. 16 в момента, в който се опитаме да го използваме, ще определим на другата страна, обаче другата страна ще се опита с число 14 да декрипне това нещо, тъй като не знае, че е изгубил два пакета. И оттам нататък се чупи цялата работа на нашия поточен шифър. Тоест той не може да продължи и това, което трябва да се случи, апликейшъна да разбере, че получава джибриш и да затвори connection и да се пробва ново. Което някакси не е много ефективно, като си има предвид, че в интернет наистина постоянно се чупят връзките. По-нататък в курса ще разберете, че напълно нормално това нещо, даже очаквам behavior на мрежата. При което се оказва, че синхронните поточни шифри не са много добро решение за нашите данни. И там идват вече самосинхронизиращите се шифри, които са малко по-интересен казус. Пак имате ключа, пак генерирате на псевдорандъм keystream, пак си имате на всяко едно пакетче някакъв номер, който синхронизирате първоначално. Обаче, след като синхронизирате, ако изгубите 5, 6, 10 пакета, примерно, идеята на зависимост каква имплементация е ползвате на самосинхронизиращ поточен шифър, идеята им е да хванете две точки в keystream-а, и от тях двете, като ги съберете, да получите ключа, който ви трябва и да продължите нататък. Тоест, информацията, която имате, е от две точки, където това нещо го имаме. Просто не си фърлих. Не тук. Едно, две, три, четири. Така, да. Идеята каква е? В всеки две точки, когато ги съберете, можете да получите ключа на всеки две точки с някакво отместване, като това нещо зависи от алгоритъма, който използвате. При тази ситуация, когато имате някаква дупка, където е тук ни е дупката, ние имаме E и J, няма никакъв проблем. Базирано на тия две точки в keystream-а, ние ще получим нашия key, с който ще продължим нататъка да разкодираме. Ситуацията в този момент, ситуацията може да е, вие да сте получили няколко джибриш, вие не знаете какво правите с тях. Тя ги скипвате, докато стигнете до точка E и J и да съберете това пространство от байтове, които ви трябват, и събирате тия две числа и получавате кия. И това нещо вече почвате да се ви декриптате нататък. Тоест, в един момент от времето, да, ще изгубите някакви данни, да, ще изгубите част от меседжа, но реално, нали, вие сте го изгубили по пътя, може би малко повече ще бъде само заради encryption алгоритъма, но тая дупка е тук и така, може да бъде малко по-голяма, за да може да получите и EJ, пак идеята е, че ще синхронизираме нататък и ще продължим да четем съобщението нататък. Въпроси? Да, лошо security и от тази гледна точка, по принцип всички поточни шифри имат един основен проблем. Аз започвам с това, че те ползват псевдорандъм keystream. Тъй като е псевдорандъм, това означава, че има някаква функция, която го генерира, която е well-known, която вие реално я сидвате с число и вашия key и продължавате нататък и генерирате някаква информация. Което означава, че ние се опитваме да генерираме one-time path, който one-time path е базиран на някаква логика. Което означава, че не е баш one-time path, не се сещате.
Което е и второто нещо. Вие не трябва да използвате, да преизползвате тия числа, които има, предавате за генерация на keystream-а никога. Тоест, точно както е с блоковите шифри с каунтър, каунтъра не трябва да се повтори, защото иначе ще имате проблем. Този проблем е, че когато се повтори, аз като ако съм слушал цялата информация и това нещо се повтори, вече мога да мачна това, което вие сте направили първия път с това, което сте направили втория път и да си намаля филда на атака драстично до момента, в който вече това нещо се потрети, там вече директно мога да декрипна информацията, защото веднъж намаляме на 50% нещата, които ние трябва да криптваме, втори път ги намаляме 25%, 25% от повечето шифри са изключително лесни да се крахнат с brute force директно. Така, другото нещо за тези keystream-ове е не само, че не трябва да ги използвате, не трябва да преизползвате каунтера, ами не трябва задължително да трябва информацията, с която го сидвате, да бъде достатъчно рандъм, т.е. не може всеки път да използвате един същ, една и съща цифра, когато използвате тази парола, защото тогава паролата заминава. Идеята на това число, което ще добавите, е да е голямо, да може да продължите да го използвате доста дълго време, след което през известно време да го сменяте на ново. Примерно да си изберете нова самия алгоритъм да си избере нова парола и на ново число и да продължи нататък, като ги предава в част от меседжите, които вече са криптирани. Т.е. до момента знаем, че сме сигурни. Чисто математически може да кажем кога трябва в keystream-а да сменим ключа и числото и продължаваме ние да генерираме винаги keystream. И това е. Не е ултра сложно, но изисква повече работа, когато става на въпрос при поточен шифър, задължително трябва да рекивате това нещо, тази операция по подмяна на ключа се нарича рекиинг и тя често да го правите това нещо, защото не е достатъчно сигурно, плюс това горяче в един момент от времето ще замине. Това не е безкрайно число. Така, да се върнем на слайдовете. След като знаете за двата вида поточни шифри, трябва да се разберем как се реализират тях. Освен стандартния метод, който е един софтуер, има и едно нещо, което наричаме Linear Shift Register, което си е изцяло хардуер. Така. Сега ще гаса за мъничко, за да мога да гледате. Така, това, което виждате тук е една логическа схема, хардуер, едно чипче, което единствената му работа е да мести битчета, които вие му подавате. Съответно виждате как се получава един бит, като започнем сега къде е отиде това нещо, от пълна битмаска, изчезва битмаската и продължава после нататък, едно по едно ги ротейтва, докато стигне отново до пълна битмаска. Което е много удобно. Този Linear Shift Register може да бъде имплементиран в софтуер, може да бъде имплементиран и в хардуер. Реално в всичките процесори, които използвате, няма значение AMD, Intel, ARM, такъв Linear Shift Register има. И може да се използва директно в хардуер, съответно веднъж като го сигнете с правилната информация, той почва да ви изрежда битовете. Като съответно той не е 4 битов, както е тук, а 32-64 битов, което ви дава по-голяма повече информация, която може да завъртите повече битове през него. Някакви въпроси за него? По този начин той се използва за генерацията на keystream-а. Разбирате ли? Не, няма нужда да имате един и същи чип. Идеята е да чипа да прави едно и също нещо. Не, той може да е напълно различен, но може да прави едно и също нещо. Тоест, както е тук на картинката, има 4 бита. Идеята му е по същия начин да ги върти. Не може ли на продължителността на въртене на битовете да бъде различна. В
никакъв случай. Съответно, последователността е еднаква, няма значение дали от другата страна е в софтуер, в силикон, няма никакво значение. Ти просто трябва да изпълняваш същото правило. Не? Това е протокола. Да, задължително, няма как. Не. И това е идеята, че ти първоначално синхронизираш каунтъра от двете страни, т.е. синхронизираш това нещо откъде ще почне и то си почва. Нататък, примете го, че така работи. Защо говорим тук за битове? Не, предния път ви говорих директно за байтове, за буквички, защото всяка една буквичка е превръщана в битове и едно е такова по-голямо нещо с 64 или 128 бита, директно ви върши перфектна работа да подавате повече знаци наведнъж. Някакви други въпроси? Добре, продължаваме нататък. Така. Сега, първото нещо, както ви казах, reused key на атаката с reused key е много неприятно нещо. Вие тръгвате с един ключ, обаче този ключ задължително трябва да се подменя. Повечето имплементации го правят това нещо, но не всички. Сега, преди да мина за битфлипа, добре, аз ще мина и битфлипа и по-ще върна на бърде атаката. Ето не обясних правилно предния път. Греко се ви излъгах, искам да кажа. Така. Сега, субституцията какво е? Представете си следния казус. Ние имаме един кисти, рандом байтове, и отдолу имаме нашия текст. Ксоваме ги двете неща, получаваме сайфа текста, който е джиблиш, не е така. Представете си, че аз знам в един от меседжите, който вие предавате, какво пише вътре. Да кажем, не както беше с подводниците вчера, аз знам, че там ще пише датата в един момент от времето. И така. Съответно, аз знам, че някъде в този сайфа текст я пише датата. И така. И какво трябва да направя? Ами трябва да ксорна вашия сайфа текст с реалната дата на всяка една част от сайфа текста ви, за да видим там където е истинската дата. Това, което ще получи, ще бъде реално кистрима. И така. И аз знам, че това е меседжер, защото аз ксорвам сайфа текста с плен текста и получавам кистрима, нали така. И това нещо, готовото е, че ако аз мога да го повторя няколко пъти, аз мога да намеря реално кия ви в една, не кия, а част от кистрима. Сега ако мога да анализирам добре кистрима, оттам нататък мога да направя атака, която да бъде само да се фокусирам как генерирате вие кистрима и да изчистя по някакъв начин да успея да атакувам целия поток от данни. Другото важно нещо в тази насока е, че аз мога да направя още нещо интересно. Ако аз по принцип мога да ви подслушвам комуникацията, най-вероятно мога да променям разни неща. Man in the middle. Аз съм по средата, аз съм пощален, дето ви носи писмото. Ако аз мога да го подменя и съм успял да намеря тая дата е там, ми мога да променя очевидно, да направя така, че когато си ксорните вие с вашия си кистрим, точно е тия битове е тук и е така, и това се получи вместо 13 октомври да се получи 14 октомври. Защото аз знам какъв ви е плен текста, мога да намеря кистрим от него и мога да базирам на този кистрим да променя така сайфа текста, че там да излезе нещо различно, разбирате? Точно защото аз имам knowledge на сайфа текста и имам chosen plain text атака, по-скоро може да кажете. И тъй като мога да флипна някакви битове в стрима, мога да проведа тази информация и да ви мисли да е много неприятно. Доста simple атака, обаче върши доста хубава работа, както виждате. Така, някакви въпроси тук? Добре, сега ще ви върна вчера на бърде атаката. Бърде атаката не писи много. Сега ако ми кажа, че няма контакт. Има много бил. А, да, верно. Ти ти носихме разклонители за тази стая. Щастие. Добре,
Продължаваме за бърда атаката. Работи. Добре. Так. Бърда атаката. При нея имаме следния казус. Тя е статистическа атака, аз затова всеки път бъркам. Статистическата атака се свежда от това нещо. Каква е вероятността в ето е тази зала в момента да има какво беше, двама човека с един и същ рожден ден? Първо трябва да ги намерим тия... Казус е следния. Имаме 365 дни, не така. В тези 365 дни имаме 12 месеца, в които има вероятно всеки един от вас да бъде роден. Така, като премахнем високосните години, да кажем 364 дни. Не е така. Сега, трябва чисто статистически да намеря един човек, който е роден на днешната дата в тази зала, е едно от 364, не е така. Вероятност. Сега не мога съм сигурен. Обаче, ако аз кажа, ами добре, ама вие тук да кажем сте 50 човека, каква е вероятността да намеря двама човека в тази зала, които са с един и същ рожден ден? На един и същ ден са родени. Сега това чисто probability, но и математиката там малко ми куца, че е така специално, за да мога да ви я разкажа отново, но математиката казва, че имам 70% шанс да намеря двама човека тук, които са с една и съща рождена дата при 30 човека в залата. При 50 човека вероятността ми става доста по-голяма. Тоест, проблема на бърда атаката е, имате определен space, в който се генерират initialization векторите, и този space е твърде малък, има много голяма вероятност, аз ако се фокусирам върху това пространство и за да не кажете, че говоря за хипотетична атака, wireless web encryption, WEP encryption, е върнабъл точно на тази атака. Проблемът е много прост, имате 24 бита, които може да ви е initialization вектора, които в един момент да е така иначе, първо те ще се отекнат, това окей. Обаче второто нещо е, че вие трябва да изберете един от тях за старт в началото. Съответно, ако можете да ограничите този старт до определено време, т.е. да го разцепите на няколко части, се оказва, че вие можете да атакувате Web Encryption, като просто използвате даже не 24 бита, а може да използвате 12 бита, т.е. половината от това нещо. 12 бита да ги извъртите, само да ги брутфорсните, е изключително лесно. И в момента, в който това нещо го направите, вие имате ключа на сайфъра нататък. Което е целият проблем. Аз ако мога да чисто статистически да кажа в този ключ, вероятността да се стартира от еди коя част на ключа е толкова, базирано на чисто анализ на самия алгоритъм как работи и анализ на начин, по който работят машинките, които му дават рандом фактора, мога да избера едно число, т.е. мога да се намаля brute force атаката от изброяване на всички числа до половината, 70%, 30%, в зависимост на какъв тип е атаката за съответния сайфър. Разбирате? Т.е. чисто статистически подход към атакуване на това нещо, разделя и владей, обаче точно разделя и с някакво сърпенти, че е тук и така ще бъдете, ще се намира ключа и няма да бъде от другата страна. За бърда атаката ще ви сложа едно линкче в модела, просто за да си прочетете и в Wikipedia какво пише допълнително за това нещо, защото пак казвам, не го обяснявам много добре и много често го бъркам, защото е част от статистическите атаки, които не са ми приятни за обяснение. Така, симетричните поточни шифри се използват в Voice, т.е. Voice over IP, Skype, Google Talk, такива неща, всички тия използват симетрични поточни шифри. Идеята е първоначално вие да се измените някакви ключове и след това да не се занимавате да енкриптвате блок по блок, т.е. да събирате части от информация, защото представете си,
на половината сте си казали думата, това го пакетира, го изпраща. След това си казвате другата половинка от думата, обаче се оказва, че има прекъсване по мрежата и цялото борто с другата половина от думата изчезва. Симетричните поточни шифри на по-малко данни се губят реално по мрежата. SSL-а, Secure Socket Layer-а е нещо, което, за което ще говорим малко по-нататък днес. И това се използва за Web Security, там данните ви трябва да бъдат сигурно в дълго време, като се говорите, и поради тази причина се използват симетрични поточни шифри. Така, някакви други въпроси за симетричните шифри, защото продължаваме нататък. Аз искам да питам на дъската, виждате ли какво пише всички? И втория ми въпрос е, някой разбира ли това, което го пише тук? Подставените лица си мълчат. Като математика или... Това е чиста математика? Да. Ами ако го разбирате това нещо, аз нямам кога да говоря нататък. Защото аз не го разбирам. Е, аз ще ви говоря за асиметрично криптиране. Сега, вчера си говорихме за как вие трябва да си споделите вашия ключ с другия човек, който трябва да ви декрипне меседжа. Проблемът на това нещо е очевидно, че първо трябва да се срещнете, за да може да сте сигурни, не, че давате на този човек вашия си ключ, за да няма никой по средата и така нататък, да сте сигурни, че средата, в която се намирате, е secure. И можете да му предадете вашия ключ. Това е много хубаво на момента, в който това не е много практично, като например да пътувате 6-7 хиляди километра, само за да му дадете ключа, за да може да почнете да си говорите по чата. Нали? Някакси не е ефективно. Така, за това нещо, 76-та година, Диффи и Хелман измислят един интересен начин за обмяна на ключове, който ще е малко по-нататък в слайдовете. И след това 77-та година някакви хора се сещат, Шамир, тримата не ги помня, само Шамир го помня, ни трима математици, решават да измислят механизъм, чрез който вие да можете да направите много просто нещо, да генерирате не един ключ, а два ключа. Като идеята е, че единият ключ вие го фърляте на всички да го видят, няма никакъв проблем. Това е публичният ключ. И имате частен ключ. Този частен ключ го използвате само вие. Сега, каква е идеята? С публичният ключ вие можете да криптирате всякакви съобщения, но само човека, който има частния ключ, може да ги декриптира. И може да направите обратното нещо, което е изключително странно. Математиката тук след мъничко ще обясня на следващия слайд. Тоест, или с публичния, или с частния ключ, вие винаги може да инкриптвате информацията и само този, който има другия ключ, може да е декриптен. Много красиво решение. И сега да разгледаме как точно това нещо се случва. Така, идеята е RSA алгоритъма. Идеята му е много проста. Тя да изберете две взаимно прости числа. И тези взаимно прости числа трябва да бъдат големи взаимно прости числа, които са нашето E и D от дъската. Така, сега, идеята е вие да си кажете едното ми число е правят ключа, другото ми число е публичния ключ. И сега цялата идея тук е, че математиката казва, че повдигането на степен на съответното взаимно просто число, т.е. факторизирането на умножението на тия числа, е изключително сложна математическа задача. Не ме питайте защо е сложна, не разбирам толкова математика, че да ви обясня. Но е изключително сложна и другото, което е, за да може да се случи, тя е репетитив, т.е. вие правите един корен, втори корен, трети корен, трети корен и така нататък. Т.е. трябва първо да направите едната операция, за да може да направите следващата операция, за да може да направите следващата операция. Съответно, чистото декриптване на това, на тези две числа, да ги намерите, тези взаимно прости числа, е изключително сложна задача математически.
съответно колкото и мощно машини да имате, един момент от времето вие ще бъдете прецакани с чисто това нещо да отнема 2 години, за да може да декриптирате един ключ, който, както казахме вчера, може да, ако имате полиси във фирмата, може да бъде сменен. И до там. Така, сега, вариантите са за избора на взаимопростите числа. Вариант 1 чисто си избирате взаимопростите числа. На вариант 2 имате елиптични криви. Кой тук е запознат с елиптичните криви в математиката? Ужас. Да. Както казах, не съм много добър с математиката, така че, сори. Идеята каква е? Имате криви в математиката, които са много сложни. Като вземете едно число в координатната система, за да можете от него да изгенерирате цялата крива. Сега, идеята е, че за всяка една точка в тая крива има х и y, не е така? Съответно, може да вземем х и y от тая крива и да ги вземем за числата, които ние ще дигаме на степен тук, както е в формулата. Само да видя, тук нямаше ли... това даже го имам и на слайдове, много интересно. Бях се притеснил. Добре, преди да дадем това нещо. Идеята тук е, че с елиптичните криви взимате х и y координатите и ги използвате тях в същата формула, като получен частен ключ. И вие като знаете коя ви е кривата, като под коя ви е кривата, разбирате, има изследвани криви в математиката, не ме питайте защо са ги изследвали тия хора, които има информация за част от точките и как просто да изградите тази крива, която точно тази крива ще излезе по определени формули. Пак казвам, не разбирам достатъчно математика, за да ви го обясня с това с елиптичните криви. Просто ви казвам, че х и y ги взимаме за координати, тези координати ги взимаме за нашата формула, които използваме за получен и частен ключ. И тъй като променим, ето и тук е така, както виждате, ако вземем е, че ни е правилът ключа, то тогава това, което може да направим е на меседжа ни, ние си го криптираме с Нека да е обратното, защото искаме криптиране на подпис, ще обясня след малко. Нека N е публичният ключ, а N е меседжа. Ние това, което ще направим е, ще генерираме, ще повдигнем M на E и това нещо после ще го повдигнем на D. Това нещо ще ни даде меседжа по модул от N е по-малко от N е големината на шифъра, който използваме. Примерно 1024. Дължина на нашия ключ, който ще генерираме. Съответно, това, което може да направим за декриптването, самата операция, точно го обърнем на обратно. Съответно, аз съм криптирал с E, аз мога да го декриптирам с D, като обърна операцията. Този CypherText, който аз ще получа, е тук. CypherText на ми C, подигнат на D, ще ми даде M на E на същата степен. Не е така. Тук имаше 10 човека, които казаха, че могат да разберат математиката на дъската. Да? Обясни какво прави това. Защото тези числа са много големи. Да, тези числа са много големи. Едно просто число, примерно 1024, 2048, 4096 байта. Да? Не, казвам, че това е просто големи, голямо проблем с един аспект, а не е толкова сложен. Да, проблема за намиране обратно, обаче е изключително сложен. Тоест, да. Чисто, повдигането на степен е лесната част, това е много лесно. Обаче факторизирането на това число, за да можеш да намериш, те са взаимно прости умножени. И за да можеш да намериш кои са двата множителя на това уравнение, трябва да факторизираш числото и да го разцепиш на всяко едно нещо по-отделно. Не е така? И тази операция, първото го правиш, второто го правиш, третото го правиш от другата страна, сега всяко го разцепваш на две. И в двете страни на дървото почваш да правиш същото нещо и разцепваш на две, разцепваш на две и така нататък, докато го намериш. Което е много, много дълга операция за едно число, което е 2048 байта. Не е така? Байта, не е бита. Байта. Да, извинявам се, бита, да, прав си. Така, който беше там.
И това са много битчета. В момента обаче трябва да знаете, че препоръчителният стандарт специално за RSA е да си направите ключове, които да бъдат 4096 минимум. Като ако искате повече от 2-3 години security, 8128 е нормално нещо. Ние на VPN-ка си генераме RSA ключове, които са 8192 бита. Така, толкова бита, по още толкова бита, ви правят едно от друго число, което е адски голямо. И това е нещо, което вие генерирате като публичен частен ключ от двойка. Тези двете числа A и D могат да бъдат едно, да си го изберете за private, другото за public ключ. Или обратното, няма никакво значение. Важното нещо е алгоритъмът да знае какво сте си избрали. Съответно всички алгоритми решават едното да ви бъде private, другото да ви бъде public. И вие спазвате private ключа, частния ключ, секюрат някъде. Повечето алгоритми, повечето системи, които генерират, използват публичен частен ключ, ви дават възможност частния ключ, освен че го генерирате, освен това го и криптирате с примерно AES. И съответно вие можете да си сложите парола на вашия частен ключ, която само вие знаете, и всеки път, когато ползвате частния си ключ, задължително да трябва да си напишете паролата. След което го декриптирате с асиметричния ключ, след това вече правите асиметричното, използвате асиметричния ключ нататък за комуникация. Както казахме, ако вие си пуснете публичния ключ някъде, го оставите, примерно качите си го на сайта, качите го на блога и така нататък, на мен е моят публичния ключ, ми е на сайта, за да ми е по-лесно да го даваме на приятели, колеги и така нататък. Какво се получава така ситуация? Те примерно взимат този ключ, след малко ще го видим това нещо с SSH-а точно, слагат си го на сървъра и това, което се случва е, че когато аз установявам връзка с сървъра им, те ми изпращат нещо криптирано с моя публичен ключ и само аз реално мога да го декриптирам. И така, само аз имам моя си частен ключ. Съответно, декриптвам го това нещо, виждам какво сте са ми казали и продължаваме нататък с комуникацията, като това, което те ми казват, обикновено е публичен ключ на отсечния сървър. Аз го виждам и почвам с неговия публичен ключ да подписвам всички меседжи нататък. Тъй като тази операция с генерирането на двойките, подписването и така нататък отнема е тежка операция, много по-тежка, отколкото симетрично криптиране с блоков или поточен шифър. Идеята на асиметричните ключове е да се използват само за началото на комуникацията, за обмяната на информацията. Така. До тук някакви въпроси с асиметричните ключове, да. При SSH, какво става, ако аз се заключа точно след отговора на чейнджа от сървъра? Как така ще се закачиш след отговора? Значи, по принцип, това ще го видите после в TCP, като ви говорим, но ти имаш следната ситуация. Един клиент, аз, с моето си IP, мога да се закача към отсрещния сървър в един момент от времето, при което той ще ми стартира отделен процес там и ще има един канал между мен и него, който е само за мен. Ако аз отново от моето IP се вържа към този сървър, но друг source port, това ще бъде друг канал към този сървър. Ако ти с друго IP се опиташ да се вържиш, ти ще имаш пак трети канал, който е. Съответно, единственият начин да спуснеш мен е да си main in the middle, да знаеш няколко неща за TCP state ми в момента и ти да се вържиш да получиш информацията вместо мен, примерно. Аз съм изпратил нещо, ти да получиш информацията вместо мен. Да, обаче ти получаваш информацията вместо мен, без моя private ключ. Съответно, ти не можеш да декрипнеш тази информация, защото нямаш моя private ключ, не така. Но ако получа отговора ти... Моя отговор да получиш. Ами аз след като съм декриптнал информацията, съм там правят на публичния ключ на ремонт страната и аз енкриптвам дейтата нататък към ремонт страната. Ти ако нямаш нейния private ключ, на сървъра private ключа, пак не можеш нещо да декриптнеш. Тоест имаш дейта, да, пъде си каквото си искаш. Това е идеята, че ти нищо не можеш да направиш с тази дейта. Така.
Да, преди на Key Exchange. Второто нещо, интересното нещо е, че можете да използвате асиметричното криптиране и за второ нещо, което се нарича цифрово подписване. И кой тук има електронен подпис? Добре, само подставяте лица. Може би е време да помислите в тази насока. Добре, все пак сте във фермия, трябва да имате електронни подписи. Така, идеята каква е? Значи разбрахме, че всеки, който е в публичното пространство и ми е свалил публичния ключ, може да екрипва някаква информация и само аз мога да я декрипна, не така. Проблема на това нещо е, че аз по никакъв начин не мога да разбера кой точно е написал този меседж. Всеки може да види моят публичен ключ, всеки може да криптира някаква информация с него, да ми изпрати на имейл и аз да се декриптирам, обаче аз не знам кой е този човек. Всеки един може да я изпрати, защото всеки има моят публичен ключ, не е така. Обаче имаме и другия начин, ако използваме private ключа си, да криптираме една информация. Всеки, който има публичен ключ, може да я декриптира. Формулата на дъската. Обратното нещо. Тъй като те са взаимозаменяеми в случая. Ако аз с правят ключа си криптирам някаква информация, мога да... само човека, който има публичния ми ключ, може да я декриптира. Което не тъй като е публична информация, всеки може да я декриптира. Обаче, това, че той може да я декриптира, означава, че тази информация идва от този човек, който има правят ключа. Само този човек, който е имал правят ключа, е можел да криптира тази информация, не е така? Съответно, всеки един може да верифайне, че това е ключа на този Хикс, ако знае кой е Хикс. Та идеята каква е? За да не криптирате всеки път целия меседж, вие използвате криптосилна хеш функция, примерно SHA-256, и с тази функция фидвате абсолютно целият текст, представете си един имейл с голите снимки и така нататък. Тега, целият имейл заедно с снимките го минавате през една хеш функция и това ви дава един хеш, един дайджест. Това нещо, вие го взимате, това е поредица от байтове, да кажем 256 байта. Окей? Взимаме ги и тези 256 байта ги криптираме с правят ключа си. След това резултата от криптирането го апендваме отдолу под текста, веднага под текста. При което този, който получава нашата поща, прави абсолютно същото нещо. Фидва целият текст от картинките през хеш функцията, получава един хеш. И това е нещо, което го интересува. Това е този меседж. Никой друг меседж по никакъв начин не би се видел да може да генерира този хеш. Не е така. След това, това, което прави е с публичния ми ключ, декриптира този подпис, който съм сложил отдолу, този криптиран текст отдолу. И това нещо, което вижда, е хеша. Ако тези два хеша съвпадат, то тогава този меседж, този имейл е пристигнал само от човека, който имал правят ключа, нали така? И по този начин вие си решавате проблема с аутентисити, не се сеща на български думите понякога, да знаете от кого е дошло това съобщение. Съответно, сега ако искате това нещо да бъде криптирано, то тогава е хубаво вие да имате публичния ключ на отсрещната страна и главният текст отгоре, в имейла, заедно с картинките, го криптирате с публичния ключ на отсрещната страна, след което подписвате меседжа с криптираната информация с вашия правят ключ. Съответно, само човека, който има правят ключа, може да прочете дейтата и може да бъде сигурен, че е дошла от вас, тъй като отдолу е подписана с вашия криптиран текст с вашия правят ки. Стана ли ясно това? Сигурно сте, че ви стане ясно? За последно. Добре, следващото нещо, което ще обясняваме е Diffie-Hellman Key Exchange, да? Да, ли да направим чип преди това? Да, окей. Айде една почивка малко.